Здравейте и от мен, весели празници, аз съм Емил Чудаков. Вие сте с прогнозата за времето на BTV, а тя е студена. Пингвин да си, пак ще замръзнеш. Очаквани кучи студ. Ще има да мръзнем по цели нощи и то не само тази, ами другата седмица. И така до Георгиовден ще ни измръзнат пръстите, а на някой и краката до коленете. Но вие не преставайте да се усмихвате. Ето го и дядо Коледа. От неговия щаб ни обявиха, че заради застудяването се очаква той да раздаде подаръците чак през март. Ако ви се ходи на планина, ето е планината, вървете! Хубавата новина е, че там ще падат лавини. И ще е красиво. Затова се усмихвайте по-често. Нека да погледнем какво става и над Европа. Ето я Европа. Можем да спим съвсем спокойно тази нощ, защото и там ще мръзнат. И то яко. Повече от нас. Защото там ще има дъжд, градушки, ураганни ветрове. Там ги очакват всички в Европа, но така не се пада. Нали те не докараха кризата. Циклоните отново ще палуват и много къщи ще останат без покриви. И още повече коли ще бъдат смачкани като детски колички. Но вие не позволявайте това да повръчи празничната нощ. Усмихвайте се по-често и внимавайте, когато палите печката, да не запалите цялата къща. Но, в крайна сметка и да това да стане, приемете го от добрата му страна. Тогава поне ще се постоплите. Дори и всичко да изгори, вашата усмивка ще остане да грее. За цяла България приятна вечер, весели празници и дядо Коледа да ви е на помощ.